Да, в центъра слагаш го на земята. Според мен така ще е една оферта, защото кой блок ще тръгне там, като ще го надупчат от 10 места. Ема така става, правим стил малко като минал, като с бомбата. Трябва да ги избиеш и тогава да я вземеш. Еми, той се заложи така, така. Ти ако не ги избиеш, не можеш да го вземеш. Да, му мъкненето е тегло. Да, да. Само време от тук надолу ми се подава и се празва. Да, бомба. Не бе да смениме, после ще разбереме с къв. Та е бързо за смяна. Добре, аре, да, сменяме направо, айде, това е ясно. А сега с кръв, бре. Сега как играем? Е, това е много гол бомба. Няма право да маля ръката от едно носене, да е. Първо трябва да се пребори един гол бомба, след това трябва да се пребори от тази долу и да пусне 10 минути да го пази. Така играта ще е супер дълга. Тома е шиба, не? Аз си го взех от нас, това ти шиба. Аз го взех от нас, това ти шиба. Айде, кой иска да мести ме чуваш от